Тази песен е специално направена за малката принцеса Рая по случай нейния рожден ден. Поздрав от мама Славина. Боже, ти Рая ми дари, Господи, ти я изцели. В рая към живота и цял живот ще ти благодаря. О, Господи, моля те, пази живота и моля те, бъди с нея ти. Живота ми е тя, моята сладка Рая. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб аз винаги, Боже, пази от зли очи. Живота и моля те, бъди с нея ти. Живота ми е тя, моята сладка Рая. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб аз винаги, Боже, пази от зли очи. Ново вино в нови мехове, ново вино в нови мехове, ново вино в нови мехове, ново вино в нови мехове. Дойдохме да изписваме най-красивото бебе и това е Рая. Нека Бог да я благослови с цялото ѝ семейство и да бъде 2025 благодарна, благодат и мир в семейството. Какво да кажем? Да бъдат благословени бебето и майката. Да са живи и здрави. Господ да ги благослови. Христо, какво ще кажеш за бебето, за майката, благослави ги, кажи нещо. Да бъдат благословени от Бог. Нека малката принцеса да расте в Божите ръце. Всичко да е благополучно, да се пребере жива и здрава. Айде, малкия спас. Нека Бог да ги благослови с целия им дом и бебето да расте в църквата. Амин. Айде, папус. Здравейте на всички, наистина много съм развълнуван, защото очаквам да изписват нашата Рая, която ни е дар от Бога. Сме чакали 9 месеца, да благодаря на нея и на Бог, че ни благословил с нея. Бог да благослови всички. Господа благослови малката Рая, да излезе от нея времево потомство и всичко най-добро. Господ да е винаги над нея, да я пази. Така, продължаваме с престолица. На нас
е привилегия и чест да дойдем да изписваме малката принцеса Рая. Нека Бог да я благослови с майка и с баба и с дядо и да расте под Божието крило. Винаги Божията протекция, винаги да бъде върху нея, да я пази, да я закриля. Айде, Опенче, продължаваме с болярци. Здравейте на всички! Имаме честа и привилегията да изпишем нашата принцеса Рая. Нека да бъде благословена с целия и дом и нека да радва всичките домъци и покрай домъци и над всичките театър-штрасе в Германия. И те ли са театър-штрасе? Ами да. Здравейте! Да не е жива и здрава Рая, да ни Бог да ни я благослови. Амин. Ето бе, брат Стоил. Здравейте, здравейте от брат Стоил. Благодарим на Бога, че имаме привилегията да посрещнем нов член на семейството, нов член на църквата. Бъдете благословени и тия, които нямат Бог благославя. Само имайте малко вяра в Бога. Ако се молите правилно, ако се молиш правилно и имаш вяра колко си напълзорно, планини се преместват и чудеса се сбъдват. Бъдете благословени. Имаме охрана за Бог. Чакай само пастора да каже една-две. Здравейте, скъпоценни! Днес сме на един прекрасен ден. Намираме се в момента в болницата, в родилния дом, където ще изпишем малката принцеса Рая, първия внук на моя скъпоценен брат Койчо. И вярвам, че първородното е много важно, защото Господ казва в писанията си: ако Господ не благослови, ако Господ не съгради, ако Господ не опази, това означава, че на празно бдиме, и ако Господ не ни благослови, това означава, че на празно живеем. И аз вярвам, че Бог има благословение за всеки един човек. Само проблема е, че ние хората не можем да го вземем. Ние трябва да си го вземеме. Как може да го вземеме? Като стоиме верни в Божиите принципи, в Божиите обещания. Обичаме ви, благославяме и какво казваме? Бъдете благословени. Чакай сега, тук за малко прилага само. Тук ще се бъдете. И много да те радва малката принцеса Рая. Ой, да, още един член на църква, пътят, истината и живота. Да ни е жива и здрава и благословена малката принцеса. Айде бе, Сулеймане, идвай тук. Красавица, красавица. Айде, Мика. Заповядай. Заповядай. Мика.
Добре, трябва да застанете на едно място и да минат хората да ви дават цветята. Всичките, нали, които сме тук, Бог да ги благослови всичките, че са ни почитали, че са ни благослови. Але бе, как сте ни дали Мария, мами, не Ще се снимаме ли? Здравейте, здравейте. В тях ли ще се може? Давайте, гледайте. Бе, няма шанс да лъв. Как ти горя нещо? Как пирорука и как туру само гебеки. Осман ги гебеки. Гледайте насам. Гебек. Пастор. Готови сте. Сарджала ката тачал. Я погледни насам. Я, гледай. Айди, кол си наред. Севи баба соло папу си наред. Си баба соло папу си наред. Перду бабе, перду бабе. Айде, Ристина. Какво искаш, бе, тата? Ой, кой си? Кой бе Христо? Тук има скъпи са, виж ли, жули си? Ничо, виж там. Едно, две. Готови сте. Даваме щафетата, кой е наред? Хайде да предадем щафетата. Чакай малко. Айде, мело. Айде си. Около аз Мил бебе си? Ами там 3. Хайде, 3 години го. Снимки, стъпъкното живота снимки. Хайде, масло да ти спиш да става. Хайде. Ако е Божията. Хайде. Само нас трябва да те снимя. Калче, лай, ние да се снимаме. Але, брат. И после тук за снимка. И тук. Как е така? Айче, почва да сте. Обаче, нещо добре ми изо. Ай, хапте, кейн, тя наш, че ти става. А да, ми ачу, мите, ачу. Сокерим хаглини вчи. Ай. Айде, де. Ти си с мене. Добре. Бебето, я слагайте в багажника, бе. Как вам борите пърли? Добре, мамо, добре. Бебето в багажника няма ли да стане?
Кармина най-сипоте кај паткис. Айде. До нови стрижки. Мен напротив вземи болница. За второто раждане друга болница ще трябва да търси. Айде, отивайте сега да Айде до година пак, Паньопес, ами съм наред. Амин. Трябва да дойде Калчото в Брестовица. Трябва да дойде Калчо в Брестовица, в Пловдив да изкарвам внучето. Идвам бе. Насам трябва да гледа. Готово. Чакай да снимам. Айде, готово. Сега е насам една Да ми причат тук, че вие снимате я. Само това. Къде си го добра? Къде се души? Ме го помогне. Няма. Ако искаш, може да се пасторе. Айде. Господи, благодарим Ти, Татко Небесни, за тази радост, за тази сила. Ние си благодарим, Боже. Да, почти на този. Айде се помолим така. Да, само че се обърнете така. Как така? Да. Халаме Боже, само папараци виж го става тук. Господи, благодарим Ти за малката Рая. Нека Твоето присъствие, помазание да почива върху нея. Боже, заедно с това дете аз те моля да дадеш и мъдрост на майката, Татко Небесна. И отговорността да я гледат. Защото, Господи, Ти ни подаряваш деца, за да ги гледаме в Твоето царство, Господи. И ние Ти благодарим, Боже, ние благославяме този първи плод. Татко, благодарим Ти за този първи плод, Господи, че няма да бъде последен в този дом. Благодарим Ти, Господи, че в този дом няма да липсва радост, Господи. И аз те моля от днес за винаги да живеят в радост и да живеят от слава в слава в Твоето присъствие и слава. Благодарим Ти, Господи, за Твоето присъствие, благодарим Ти за всичко, Господи. Отдаваме цялата слава на Тебе, Яба, ние Ти благодарим за всичко, Тате. Благодарим Ти, Исус. Амен. Амин, Господи, ние Ти благодарим за рая, Тате. Господи, Ти ни я изпрати жива и здрава, Боже мой, сега имаме привилегията да я държиме на ръце. Поради Твоята милост и благост, Татко, и към нас, и към майката, Боже мой, и към всички близки и църквата също, Тате. Хиляди благодарности пред Тебе, Исус. Господи, ние Ти благодарим, че Твоята ръка е върху животът на рая. И Ти, Боже мой, ще я благославяш, Исус, и ще я напъстваш от ранна възраст, Татко. Ранна възраст, която да отдава с живота Ти рая. С животът си слава за Тебе, единствено само за Тебе, Тате. Господи, ние полагаме Твоята съвършена защита върху нея, Татко. Да има защита от север, изток, запад, юг върху животът на рая, Тате. Господи, пази я. Нека, Боже мой, силата Ти, славата Ти да лежи и да почива върху рая, Татко Небесни, мой Отче, да бъде защитена, Боже мой, от Твоята прободена ръка. Силата Ти, славата Ти да осияе винаги лицето и, Тате. Небето да бъде отворено над рая в името на Исус. Благославяме рая, благославяме Глория, Татко Небесни, мой Отче, и ги предаваме в Твоята прободена ръка, Боже мой. Амин, Исус. Амин, Тате. Спираш се, че от днес от благостта Ти е много по-добре. Сега имам един въпрос. Може ли те чала тази джема? Ай, соски, мани! Не ме получава соски. Печин са? Глория. Кая пълма? Глория, старша. Извинявай тогава. Прости ни, че подпразня са тук. Хайде, прости ни, че те мразим. Айде. Какво да правим сега? Благословена да от Господа, милът на Бога. Благодаря Ви, бе, църква хапта, покидали се. Гледай тука. Алелуя! Кой идва следващия? Че идва ли някой? Хубаво е, всеки. Айде!
Да си простира дрехите, малката принцеса. Тук ще се стопли млякото, да не е студено, да и е сладко. Имаме малки дрежки подарък, да е жива и здрава. Застани до нас. Това е от Лена Валя, от шефа и от шефката за малката принцеса. Целувки от Лена Валя. Готово ли? Ето я. Хайде! Хайде за малката Рая, тук да е скъпа. Мини от тази страна, Калчо, че се Хайде, брат. Хайде, Гория. Ето подаръка на твоята принцеса. Жана, потена, палена, пале. Ти болня сака? Ти болня съм, я реха. Леле. To ist. Свекава, шайна? Не, това е не шайна. Това е стойка за коритото. Ето сте бангио, те доход домова, така предосте това. Ама ти... Добре, че Бог ти е дал така мъдрост, брат. Как бе, човек? Аз мисля да не е бангио, те доход домова, ако може от чангала, като доход. Малинка ти мислим да смела, кя хайгърса, е малинка. Не, по принцип, не малинка, ме обичина ме. Аз се обичам. Ай, че си мисля, нищо. Аз се обичам наистина. Така, малинка така. Аз се обичам наистина. И желая всичко най-добро, да гледа прав внуци. Желая това от все сърце. Тази песен е специално направена за малката принцеса Рая по случай нейния рожден ден. Поздрав от мама Славина. Боже, ти Рая ми дари, Господи, ти я изцели, върна я към живота и цял живот ще ти благодаря, о Господи. Моля те, пази живота и моля те, бъди с нея ти. Живота ми е тя, моята сладка Рая. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй. И така стана, че дойде Господ и му каза: няма да продължа в твоето наследство да работи. Знаете ли какво означава това? Ако тя не е възпитала в Божия път и ако тя не е възпитала така, че да стане един по-добрите проповедници в църквата, искам да ви кажа, че Бог ще спре да работи с нейното поколение. Разбирате ли? Цар Саул, той трябваше да направи нещо, но той казва: не, аз го взимам от тебе и ще го предам на цар Давид. И той го взима от него, макар че той се опитва да убие Давид, опитва се да прави неща, но успява да възстанови царството си. Защо? Защото не послуша кого? Господа. След това ние виждаме, че Давид беше изряден, обаче синът му не беше изряден. И тогава Бог казва: не мога да продължа да работя, но дадах клетва, че винаги ще има цар от твоето потомство. Имаше цар, докато вече всички царете спряха да следват Бога. И казва: не мога да работя с твоето потомство. Разбираме ли някой? Бог може да работи с твоето потомство само когато ние сме покорни. Но ако не сме покорни, Бог не може да работи с твоето потомство. Искаш твоите деца да проповядват добре, искаш твоят мъж да влезе вътре в църквата, искаш това, обаче посвещението сякаш не става. Промяната вътре в тебе не е активна, разбирате ли? Дайте
внимателни, защото това е отговорност. И така, Псалом 127, извинявай, 3 каза: ето наследството от Господа са синовете и награда на неговия плод е парите му, колата му и всичките му къщи. Ако нямаме деца, за какво ли са тези къщи и пари и коли? Защо човек се бори? Ами и ти, нали, децата да са добре. Що бе? Ти не можеш ли да бъдеш добре? Между другото, наскоро се досех и казах на жена ми: ще дам всичките пари сега за кола. И тя пък нещо да ме спре, окоръжи го: каквото искаш, да викам: браво, жена! Супер си! Да. И защо го казвам? Абе, купуваш имоти, купуваш неща. И за кого ги купуваш? За какво ги поддържаш? Дали отменя темата? Ще бъдеш си здраве. А отидете да възборалите. Що бе, нали каза, че всичко ще го дадеш? Значи, явно тази графа... Ще е по моите сили. Окей. Виж, едно съм съгласен с тебе, че молитвата на майката е най-силната. Но искам да ти кажа, че можем да им дадем коли, можем да им дадем добър живот, може да това, но не можем да им дадем здраве. Не можем да им дадем живот, от което най-вече се нуждаят. Какво казвам? Абе, здраве да има, па парите ще дойдат. За какво не знам колко тази история ме докосна толкова много. И историята е, че по време на коронавирус един богаташ отива с цял куфър пари и влизам при доктора и му казва: ето ти то куфър пари, искам да ми изцелиш детето. Знаете ли какво му казва? В Италия се случва това нещо. Той казва: аз не мога да направя нищо за детето. Детето ти умира, съжалявам, непосилен съм. Излиза човека на улицата и почва да хвърля парите и казва: за какво мисля, като не мога да купя най-складното на моето дете, именно здраве? А ти си мислиш, че като си му купил по-готина кола и си му купил всичко. Мислиш, че като го купиш един ланец златен и си му купил всичко. Ми не е така. Ако Бог не благославя, знаете ли? Нека да ви кажа. Не знам колко от вас видяхте Лайфа и стрим. Махнате. Краусхайм знаят. Докато проповядва, Митко свири на клавира, моя син. И в момента, докато проповядвах за вяра. Докато проповядвам, на Митко му прилушава и падам в ръцете. Взимам детето, давам го на майка му и представете си вътре в събранието какво става. Фанка е вълна. Жената Рогошов като изтребител вътре в залата. Не можах да разбера как прикоси цялата зала. Айде, ела тогава да... Нека да... Станете, можете да потегнем ръце. Да се представим това по тебе, да го предадем Божите ръце. След това се помолим за нужди и минаваме тук празнично. Готови ли сме? Пасабе. Аз те на папу сапче. Какво ще остана, или? Чуче, маленки. Някакво ще остана, и какво ще забукува. Алелуя. Нека се молим. Господи, благодаря Ти за малката Рая. Татко, ние издигаме пред Тебе, Исус, и предоставяме в Твоите ръце. Татко, днес ние предаваме в Твоята ръка. И Те моля, Господи, днеска за винаги Рая да бъде в Твоето присъствие, Господи. Да бъде в Твоето мощна ръка, Татко Небесни. Ние предоставяме и Те моля, Боже му, чрез Рая, Татко Небесни, велики чудеса и знамения Ти да извършиш, Татко Небесни. Нека Твоята сила, нека Твоята слава, нека Твоето помазание, Господи, да расте върху нея, Татко. Ние помазваме сега, Боже. Алелуя. И изговаряме, нека силата и помазанието да бъде върху нея, Татко Небесни. Предаваме малката Рая в Твоите ръце, Боже мой. Господи, тази малка, но нужна молитва, Боже мой. Ние предаваме в Твоите ръце и Те молим се да бъдеш около нея като стража, Господи. Благодаря, че от днес Ти ще бъдеш с нея, Господи. Където и да стъпва Рая, Господи, аз Те моля за Твоето присъствие и помазание върху нея, Татко. И никаква болест да не докоса, Татко Небесни. Аз Те моля, Татко Небесни, наистина да даде сила на майка си, Боже. Да я възстанови, да издигне, Татко Небесни.
И ти благодаря за това, което ще направиш чрез Рая. Боже, благодаря, че тя ще носи радост на баба си, на дядо си, на майка си, Господи. Радост на родителите си. Моля те, нека Твоето помазание да бъде върху. И ти благодаря за всичко. Амин. Халелуя, Господи. Чрез мощното име на Исус Христос. Тате, ние ти благодарим за Рая, Тате. Господи, ние ти благодарим за нея, Татко. Ние те молим за Твоята сила и слава винаги да бъде върху нея, Тате. Господи, краката и където и да стъпнат, Исус, да превзема територии за Твоя слава, Тате. Нека да бъде смела, нека да бъде силна, Татко Небесни мои очи, чрез Твоята сила и слава, Тате. Господи, да бъде нейна предна, задна и странична защита в мощното име на Исус Христос. Предаваме в Твоята ръка, Татко, Ти да твориш в живота Ти, Исус. Амин, Татко. Амин, Исус. Господи, молите и за майката, нека Твоето помазание да възстановява, Господи, да издига още по-нависоко, Боже мой. Халелуя, молите, нека Твоята сила и слава да бъде с нея. Точно сега излива Твоето присъствие, излива Твоето помазание, Татко. И това, което, Боже мой, имаш върху нея, Ти да го изпълниш точно сега в името Исус Христос. Благодаря Ти за това, което правиш, Боже мой, и ще направиш точно сега. Излива Твоята милост, излива Твоята благодат. Изговаряме свобода в духа и Ти благодаря, Боже мой, за възстановяване в нея. Рика Божи Верност. Не е далеч, не е краят. Едва началото, Господи. Боже, благодаря Ти. Амин. Алелуя. Добре. Може да седи само за малко. Имаме ли нужда, които са помолени и минаваме празнично, ще снимаме, не бързайте да излизате, не е свършила службата. Имаме ли нужди? Тук някой да иска да... Добре? Добре? Айде, майката на... Аз искам да благодаря на Бог, защото Бог не ме е изоставил нито през бременността, нито когато раждах, защото цялата църква знае, че аз имах много трудна бременност. 9 месеца бях на легло, постоянно на болници. Просто беше ужас. Но по време на раждане беше още по-голям ужас, защото имаше много усложнения. Хем за бебето, хем за мен. Припаднах, изгубих няколко пъти съзнание по време на раждане, имах много загуба на кръв. Бебето губеше тонове по време на раждане и я изкараха с вакуум. Но аз искам да благодаря на Бог, че колкото и трудности съм минала, Той беше с мен. Благодаря му, че чу моите молитви и ми даде сили. Благодаря и на вас, че се молихте за мен през цялата бременност. Благодаря ви много. Искам да ви кажа, че много ви обичам. Бъдете благословени. Тази песен е специално направена за малката принцеса Рая по случай нейния рожден ден. Поздрав от мама Славина. Боже, Ти Рая ми дари, Господи, Ти я изцели. Върна я към живота и цял живот ще Ти благодаря. О, Господи, моля Те, пази живота и моля Те, бъди с нея Ти. Живота ми е тя, моята сладка Рая. Дъще моя, чуй ме Ти, мама е зад гърба Ти. Ще съм до Теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме Ти, мама е зад гърба Ти. Ще съм до Теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи.
Рая, рая, ти пази. Моля те, пази живота и моля те, бъди с нея ти. Живота ми е тя, моята сладка рая. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Novo vino v novi mehove, novo vino v novi mehove, novo vino v novi mehove, novo vino v novi mehove. Старото премина, стана ново в мен. Старото премина, всичко стана ново в мен. Старото премина, всичко стана ново в мен. Старото премина, всичко стана ново, ново, ново в мен. Чрез сила, но чрез Твоя дух. Не чрез сила, но чрез Твоя дух. Не чрез сила, но чрез Твоя дух. Не чрез сила, но чрез Твоя дух. Помазание излива, нека капе нежно върху мен. Помазание изливай, нека капе нежно върху мен. Помазание изливай, нека капе нежно върху мен. Помазание изливай, нека капе нежно върху мен. Славен си, Господи, достоен свят си ти. Славен си, Господи, достоен свят си ти. Славен си, Господи, достоен свят си ти. Славен си, Господи, достоен свят си ти.
Вярвам, че ти си до мен и през бурята да мина. Вярвам, че ти си до мен. През долината аз да мина. Вярвам, че ти си до мен. И през бурята да мина. Вярвам, че ти си с мен. Свят си, свят си, Исус, свят си, Боже мой. Свят си, свят си, Исус, свят си, Боже мой. През долината аз да мина. Вярвам, че ти си до мен. И през бурята да мина. Вярвам, че ти си до мен. През долината аз да мина. Вярвам, че ти си до мен. И през буря аз да мина. Вярвам, че ти си до мен. Свят си, свят си, Исус, свят си, Боже мой. Свят си, свят си, Исус, свят си, Боже мой. Исусе, ти си цар и достоен за хвала. Исусе, ти си свят и стигаме те ни сега. Исусе, ти си цар и достоен за хвала. Исусе, ти си свят, Бог велик всемогъщ. Предавам се в Твоите ръце, предавам се, Исусе. Предавам се в Твоите ръце, предавам се, Исусе. Свят си, свят си, Исус, свят си, Боже мой. Свят си, свят си, Исус, свят си, Боже мой. Yeshua HaMashiach Rafa Ire. Yeshua HaMashiach Rafa Ire. Yeshua HaMashiach Rafa Ire. Yeshua HaMashiach Rafa Ire.
Господи, моля Те, дай ми сърце на шма, сърце, което ще слуша, ще приема и ще изпълнява, Боже мой. Амин. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Ще стоя на канара, ще стоя на канара, ще чувам от теб, ще изпълнявам за теб. Ще ми бъде добре, ще си почива в теб. Сърце на шма ще имам аз. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Ще стоя на канара, ще стоя на канара, ще чувам от теб, ще изпълнявам за теб. Ще ми бъде добре, ще си почивам в теб. Сърце на шма ще имам аз. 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 Ще стоя на канара, ще стоя на канара, ще чувам от теб, ще изпълнявам за теб. Ще ми бъде добре, ще си почивам в теб. Сърце на шма ще имам аз. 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 Шма означава да си верен на Бог и да нямаш други богове, да го слушаш, да приемаш и да прилагаш волята на Бог в живота си. Имай сърце на шма и нека шма заеме централното място в сърцето ти за славата на Бога. Канара моя си, прибежище мое, единствена любов си ти за мен. Канара моя си, прибежище мое, единствена любов си ти за мен. Обичаш ме, обичам те, единствена любов си ти за мен. Обичаш ме, обичам те, единствена любов си ти за мен. Нека влезе царя на слава,
обичаш ме, обичам те. Единствена любов си ти за мен. Обичаш ме, обичам те. Единствена любов си ти за мен. Наслаждавам се в твоето присъствие. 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 Нека влезе царя на славата. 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 На славата. На славата. На славата. На славата. Движи се, движи се, движи се. Движи се, движи се, движи се. Движи се, движи се, движи се. Царю на славата. Движи се, движи се, движи се. Движи се, движи се, движи се. Движи се, движи се, движи се. Царю на славата. Канара моя си, прибежище мое. Единствена любов си ти за мен. Канара моя си, прибежище мое. Единствена любов си ти за мен. За мен. За Тази песен е специално направена за малката принцеса Рая по случай нейния рожден ден. Поздрав от мама Славина. Боже, ти Рая ми дари, Господи, ти я изцели. Върна я към живота и цял живот ще ти благодаря. О, Господи, моля те, пази живота и моля те, бъди с нея ти. Живота ми е тя, моята сладка Рая. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи.
Рая, рая, ти пази. Моля те, пази живота и моля те, бъди с нея ти. Живота ми е тя, моята сладка рая. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли очи. Дъще моя, чуй ме ти, мама е зад гърба ти. Ще съм до теб, аз винаги, Боже, пази от зли